За мен лично света се дели на два типа страни. Едните, които са донори на хора и богатство, и другите, които привличат хора и богатство. България 30 години беше донор на хора и богатство. В България един човек, който честно се е изкарал парите, за да е сигурен, че те ще останат негови в бъдеще, ги инвестира в чужбина. Тоест България е, за съжаление, донор и на богатство твърде голямо. За мен голямата цел на България следващите 30 години е да стане магнит за хора и богатство. Да стане държава като Холандия, Канада, Австралия, нали, държави, където всъщност примерно един руснак, който изкара там някакви пари в Русия, той тия пари ги изкарва някъде и ги хвърля някъде в чужбина. За съжаление, твърде малко от тях идва в България, отиват обикновено в другите държави, които изброих. За мен лично, това, което се случва в България, по комунистическо време беше с тотално разбито доверие, общество, нямаше такива понятия, де-факто. Нали, на теория уж всичко беше идеално, на практика тия, които сме живяли тогава, помним всъщност какво беше. Нали, кражбата беше национален спорт, примерно. Така се живееше от кражба. Няма значение. Следващите години, първите 10 години от прехода за мен бяха катастрофални, защото аз тогава бях ученик, тогава станах студент, тогава всичко се разпадна. Но това, което аз твърдо вярвам, аз 2003 година завърших в Германия и се взех самолета в момента, в който получих дипломата. Се върнах тук и аз бях твърдо убеден, че България ще има бъдеще. Това, което твърдо вярвам е, че от 98-99 година насам България действително се развива далеч от перфектното, но България се развива. Защо се развива? Ами защото има според мен вече една такава... има критична маса хора, които дърпат напред. Които инвестират всичкото си време, ресурс, желание, възможности и така нататък, това да създават. Нали, много от тях всъщност тук на тая маса сме, както гледам, май такива хора. Вие не случайно сте не извикат. Аз твърдо вярвам, че България се развива добре, но има огромни проблеми. И те тук бяха споменати тия проблеми. За мен най-големият проблем е липсата на общество. Това, което... То почва малко-малко да се създава. Не знам дали забелязвате в България доброволчеството, разни инициативи, където хората сами почват да правят някакви неща, напълно независимо от държавата. България доброволчеството беше унищожено по време на комунизма, защото тогава всичко беше вменено на държавата. После имаше нужда от доста време, за да разберем, че всъщност държавата вече тя няма да го върши това нещо, което се очаква от нея. И трябва сами да се погрижим за много неща. Това е обществото, когато хората са способни да се обединяват около нещо. И вече тия неща се случват. Традиционното семейство, абсолютно съм съгласен с тая кауза, между другото. Нещо, което за съжаление на Запад бива унищожено с още по-голяма скорост, отколкото България. Но това е малко, може би, друга тема. Липсата на доверие, липсата на общество води до липса на доверие в който да е институции, бизнес. Нали, в България, ако кажеш, че си, че работиш в икономиката, имаш някакъв бизнес, изводи, че си дал вераджия. Нали, в смисъл, някакви такива изводи са правят. Което е в 99% от случаите всъщност много далеч от реалността. Реалността е, че ти си заложил задника си и всеки ден го скъсваш. Нали, за да може 15 човек, които работят при мен, да получат заплата в края на месеца. Това, което за мен е много важно, пак казвам, голямата цел България се превърне в страна, която привлича хора и богатство. За мен това е голямата цел на следващите 30 години. Тя вече се малко-малко се превръща. Малко-малко. Хората се връщат. Много... Аз познавам страшно много хора, пък и тук на масата явно има много такива, които се връщат. При нас, ние сме много малка фирма, обаче аз получавам на всеки 10 седмици поне една кандидатура за работа от някой, който е завършил някъде или е работил някъде и иска да се върне в България.
За мен е много важно ролята на държавата в българската икономика да се ограничи много повече от това, което е в момента. Понятието държавна фирма за мен е абсолютно необосновано съществуването му. И това е пътя към доверието в бизнеса, между другото, защото хората нямат доверие в бизнеса, защото смятат, че той е свързан с държавата и ги смуча по някакъв начин. А той има много такъв бизнес в България, за съжаление. Това е реалността. От друга страна има и много истински бизнес, защото няма нищо от държавата, просто си гледа бизнеса. Има си някакви експортни пазари, продава в България и така. Сега Центъра за иновации и технологии е нещо, което страшно много страни са решили, че ще бъдат Центъра за иновации и технологии. България, тя се превръща естествено в Центъра за иновации и технологии. IT бизнесът расте брутално в тази страна. И не само той. Но тук има една така особеност, че малко забравяме, че реалната икономика, тая дет създава материалните блага, също има огромно значение. Това е нещо, което в Европейския съюз напоследък се забравя малко. На Европейския съюз свикна китайците да му произвеждат всичко. Той само да потребява. Ма това в дългосрочен план няма да сработи. То вече се вижда проблеми, свързани с това. А между другото, днеска, точно по това време, в момента, може би, обявяват те наречения Green New Deal, т.е. бъдещето на Европа следващите 30 години е зелено, нали? И всичко се дефинира през него. Това може да бъде, нали, страхотно нещо, може да се превърне в катастрофа. От гледна точка на моя бизнес е невероятна възможност. България може да намери себе си в това. Може да бъде прегазено. Така че това е една така особеност. Как да намерим себе си в бъдеща Европа в следващите 30 години е много интересен въпрос. Аз казах май твърде много неща. Аз смятам, че по отношение на привличането на хора и богатство, пак се връщам към това. България след 30 години трябва по-голямо население от сега. Всички тия демографски тенденции, които аз ги знам много добре, защото това ми е част от работата, аз не искам да вярвам, че те ще продължат. Рационално вярвам, защото виждам. Напълно ирационално не искам да вярвам в това. Ние ако започнем да привличаме хора, те няма да се случат. Просто хората ще дойдат тук. И другия въпрос е с това хората, разбира се, започнат да има деца. Това е свързано вече с традиционните ценности. И е за мен лично нещо много важно, което трябва да се... някакси трябва да му се намери място през образованието, през всичко.